И коста хора, аз съм Ради и днес е Enchantment на Макс, втория епизод. И сега да си оставим нещата, тъмън ходих да копая. Да виждате кой левел съм. Това отново е Soulplex. И отново ще енчантваме кирки след вчерашното хубаво енчантване. Ще енчантна кирка или... не знам. Аз ще направя 2 кирки и 2 меча. Да, точно така ще направя. Ето един меч. Един меч. Така. Аре бе. Само един път. Така. 2 кирки. Две. Точно така. И един меч. Аре бе. Добре. И сега ще сложа нещата в честа. Те другите неща тук. Лаписа. Брат ми се нервира, си щупи пистолета и сега се нервира. Добре. Спал. Още ми е смешно. Така. Съжалявам. Да презарят чунковете. Ова. Много кучета спална. Къде спална едно? Няма да бия никой. Те така или иначе не ме бият. Сега отиваме да биеме какво ще ни се падне. Няма никой като вчера. Така, сега. Да видим първо меч. Sharpness 3. Smite 3. Къде тези двете? Сега нищо. Това лък покажа. Първата кирка. Upgrading 3, добре. Пак работна кирка. Добре. Долу-горе. Айде, Upgrading 3. Ulting 2, Upgrading 3. Ще горе-долу. Sharpness 4. Upgrading 3. И... Efficiency 1, хай. Че тъпа кирка. То скелет, къде да му чупа тимбирицата, бе? Ела тук. С ултинга. Мама ти да поръчна дела. Така. Давай по повече поне. И сега да отиваме в Хоме Ради. Така. Количка, ама точно тук долу. Та, добре. Какво отварям сега пак? Аре бе, лагна. Добре бе. Какво стана? Добре. Лагна. Ето. Ето виж, лаг. Да. Всички са преживяли този. Шарп 4-ката ще го запазя в моя част. Тия тъпите неща. Чакай. Няма тук място. Шарп 4-ката. Ще се бия с нея. Това тук. Някой ми е писал по Skype, в момента не мога кой е. Снимаме клип, за кой да виждам кой е. Айде ще направим едно PvP. Я си взема дъмоброни. Дъмоброни, нали? Четвъртата. Ай, третата.
Стрендка и спидка се взема. Потен стренд. Потен спид. И отиваме на кой ми е писал по скайп, дразни, който е писал. Някакъв англичанин тук ми иска скайпа. Да, бе. Ще го дам аз. Ми пише по половин час на английски, аз не му говорям. О, пароли. Тфу. Хоме. Няма никой тук. Той тук няма никой. Ами, това може да е от този епизод, да я знам. Нещо. Енчантване на Макс снимах. Не е чак толкова добър енчант, колкото вчера. Да, вчера снимах енчантване на Макс 1. Ето. Кой ми се падна? 2 силката кирки, една efficiency 4. Кирка. Имам 30 000. Ще си купувам този меч. Да. 19,5 демидж бие. Имам тези двете. След като си купя един меч, си купувам цялата Iron Man броня. И така, това беше всичко от мен. Надявам се ви е харесало и чао!